अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। जो इंसान दुनिया में आया आमीन। एक दिन उसने रुखसत होना है। ये कानून कुदरत है, इससे किसी को मफर नहीं। Което човек е дошъл на тази земя, един ден ще отиде. Това е закон на Аллах. Никой не е спасен от смъртта. В Корана също няколко места е писано Куллу нафсин заикатул маут, че всяка душа ще вкуси от смъртта. Това Аллах е казал в Корана и в различни начини е обърнал внимание на хората, че човек трябва винаги да се спомни за своя смърт и тогава се обръща внимание към Аллах Таала, когато той се спомни за смъртта, защото Аллах Таала само за себе си, лично за себе си е казал, че всичко, аз съм вечният, друго всичко ще свърши. Който е в цялата вселена, който се намира в световете, значи само и само Аллах Таала ще бъде вечният. И Аллах Таала е един момин, един вярващ човек. Аллах Таала е казал, че в повече да обръщате внимание на отвъдния живот, не на този светския живот. И това е по-дълъг живот от въдния живот, от който ще изпълнява заповедите на Аллах Таала. Той ще наследи блага на Аллах Таала. И защото Аллах Таала може също да наказва, затова тези хора има много добър късмет от нас, които мислят върху отвъдния живот повече от светския живот и искат, че Аллах да бъде доволен от тях в този живот. И това истинския радост, истинско удоволствието на Аллах Таала, те опитват, че техния живот такъв начин да мине, или опитват, че нашия Аллах да бъде доволен от нас, и винаги религия е над всичко и заради това са готови за всякаква жертва да дадат и толкова прекаляват, че само да служат на религия, друго никакъв интерес не е напред тях. Те изпълняват права на другите и само заради това намерение, че това е Аллах Таала е дал заповед, че грижете за права за хората, че това е истинска вяра, е това. Изпълнете своето обещание заради удоволствието на Аллах Таала.
изпълняват своето обещание заради удоволството на Аллах Таала и каквато е пречка да идва, те въобще не притесняват и винаги в радост, в тъга, в проблем, в болест, в здраве, само и само една цел има, че аз само и само което обещание съм правил към моя повелител, аз да изпълня този обещание, това, което Аллах Таала ми е дал отговорността, аз трябва да грижа за моето обещание към Аллах Таала. Тези хора се участват в тази група, който Аллах Таала е казале. И от хората са има и такива, които своя душа заради удоволствието на Аллах Таала жертват и техните лица винаги всеко време има едно спокойствие. Те са едно пълно спокойствие от Аллах Таала, от предишни няколко дни. Нашия един много близък набожен човек е починал, който е бил скровище на нашия джамат. Сайед Абдул Шах Сахиб, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Аллах Таала на него да дава място, където на любимите на Аллах Таала са. Това загуба, който джамаат има, това е Аллах Таала да пълни тази загуба заради своя милост, неговата липсва да Аллах Таала да пълни в джамаата и винаги неговите добри дела да продължават в джамаата. Сега Сайед Абдул Хай Сахиб, господин Сайед Абдул Хай Сахиб, нещо ще разказвам за него. Господин Сайед Абдул Хай Сахиб е Касур, е роден. И после отишеле в Кадиян. Когато е пораснале, отишеле в Кадиян. И след когато е дошеле в Кадиян, тогава когато Пакистан и Индия са разделили, тогава той е преселиле в Пакистан. Негова майка е била в Кашмир. И той е разделиле от нея и след това 40 години той е не срещнале с майка си и след това той е само заради религия е разделиле от майка и след 40 години той е срещнале с майка си. Неговия история това е, че неговия дядо Махалла Хан Яр, той е бил от поколението на Сайед. Негово семейство заради проблем от религия те са оставили на своя родина и после той е отишеле в Нароват, дядото. Един син на Сайед Абдул Манан Сахиб, който е бил от млади години е станале Ахмади и е правиле бейт. Иначе той е дете е биле, когато той е приеле Ахмадия джамаат. Даже той е жертвале на себе си на джамаат. Той е много скромен живот живел. История на Пакистан, на Джаму Кашмир за Мукаррам Сайед Абдул Хаид Сахиб писат, че 1941 година той е дошел в Кадиян и 1945 година той е правиле вакф, дале на себе си за ислама и после той е отишеле в Джанг и в Джамия Ахмадия е кандидатствале и после той е в Панджаб университет първа награда е взеле.
първия пост е зеле и след това той е магистър е завършиле в арабски език и много е служиле на джамаат. Ходамул Ахмедия също дълго време е служиле на Ходамул Ахмедия, значи една организация за младежите, организация за след 40 години и бил редактор на също Халед и Ташизул Изхан списание. Той също е 13-14 години. Зяул Ислам преса, той също директор е бил и главен председател на организация е бил. Първия директор на МТА е бил и фундация МТА също, фундация на Тахер фундация също, Назар Ишат също и различни организации той е бил член и той е Назреала също и заместник председател също е бил. Кашмири език той е преведал Коран Карим и на различни книги на Хазрат Масих Мауд алейхи салам рухани хазаин също той е грижиле и различни индекс той е правиле на различни книги. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, превод от Корана от четвъртия халиф, той също е помогнале, служиле. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, лекциите и неговите книги също той е много е помогнале. Много добър съветник, много скромен, много любезен и много мъдър и много малко говорише и винаги говорише с цялата мъдростта и заради това, че много знание имаше и всичко той внимателно следише и даваше много добра и силна идея, каквото получаваше от халиф, той винаги изпълняваше веднага. На първото време, когато намираше, той веднага изпълняваше на халифи и всичките заповеди. Подготовка за книги до печатване той помагаше и даваше съвети. Дале съвети и много добри идеи дале на тези хора. В негови работи, негово задължение, те са били най-важните неща. След това Назре Ишат също трябва да има за принт и той също е за принт, той е много добър начин е провериле на страница и всеко, който машини има в преса, той е много добър начин помнише. Памета е било, че малки неща той гледаше и грижише и много добър съвет после той е дале. След тази проверка Абдул Хай Шah Сахеб в Алфазъл религиозен вестник, който има, че април 1945 година той е правиле вакф, но истинския начин вакф 11 ноември той е правиле и той е завършиле своето образование, после той е отишеле в джамия и той е взеле 6-та позиция в колеж и в джамия той винаги е бил на първия позиция. Така също за Молви Фазъл също той имаше много 1956 година първи път е отишеле в друг град и на различни организации той е работиле и 1920 Хазрат Халифатул Масих Рабе е дале на него задължение, че всеки вечер той до 3 часа е седнале със своя
своя група, докато той не изпращаше рапорт на Хазур, той не спиеше, не почиваше. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, който е превеждал Коран, той е бил член на също на тази организация и с цялата отговорността и с цялото внимание той грижеше за своя работа в Коран Карим, панджаби, синди, пашто и срайки език също. Той също Аллах Таала е дал на него възможност. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, е възхвалили на него и е казали четвъртия халиф, че 26 септември 1904 година, че Хазур е казали, че когато казваме на Сайед Саеба, може няма знание, лично знание, той опитва да търси информация и никога не е станало така, че ако съм дал на нещо, ако съм казал на нещо за някоя книга и той да не е подготвил, слава на Аллах, той е много мъдър и с цялото внимание той търси информация. И 2008 година, когато аз съм казал на него, че Рухани Хазайн трябва да има принтинг и печатване, тогава той също много с труд и с внимателно той е работил това новото, който има комплект за Рухани Хазайн, за Хазрат Масих Мауд алейхи салам книги. Той е на Хазрат Абдул Хай Шах Сахеб, също е грижил за това, че това тези книги, които от половин век, които доказателства са, той е такъв начин печатиле, че е много лесен начин може на всякаква тема, който може да искаме да търсиме, може да намериме. Освен това, на Хазрат Масих Мауд алейхи салам различни речти и различни теми също са писани в тези книги, които преди не бяха. Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, рахмуллах таала, който е превод от Корана, той е също началото. Хазрат Халифатул Масих Рабе за благодарност една тема е писали, че това, който Коран Карим превод има, който представяме в подготовка за една комисия, който е помогнали, така също в главния център Рабва Сайед Абдул Хайс Сахеб Назар Ишаат, той е дал на своето скъпи идеи. И ако те не са ми помогнали, тогава това не е възможно е било, че аз сам да върша това работа. За превод Хазрат Халифатул Масих Рабе рахмуллах таала 1997 година е писали едно писмо. Мехзарнама е много добре печатано, машалла, с много внимателно са работили. И след това едно писмо Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, е писали за Шах Сахеб, че вашия рапорт еди коя дата съм получил, машалла, с цялото внимание, много добра работа вършите, много активен начин работите. Да, вие сте единствен назар, на когото никога не може да казваме, че да помниме, че еди коя работа да вършиш или какво трябва да работиш. Аллах Таала Хазур дуа е дале, че Аллах Таала да ти дава дълъг живот и Аллах Таала дале на него дълъг живот на тези всички задължения, които е вършили, тези трудни неща. Той е с цялата скромността и още по-скромен ставаше, не че се едно да гордее, че толкова голями постове има или толкова много постове има и някакво липсва да има в някаква работа. Винаги е бил много постоянен и винаги е напреднале.
Хазрат Халифатул Масих Рабе, उनको 10 времето на Хазрат Халифатул Масих Рабе в Пакистан, Хазрат Халифатул Масих Рабе, Хазрат Масих Мауд алейхи салам, който малфузат има от 10 тома, са правили 5 тома. И тези книги на всичките на Хазрат Масих Мауд алейхи салам са писани чрез Коран Карим, всичките доказателства, стихове, според нуждата, нови теми и на всеки човек, който интересува стихове от Коран и имената. Даже когато той е дошъл в събранието, аз когато казах, че вместо 5 том, пак трябва да праваме 10 том, тогава той въобще не е казал, че толкова трудихме, че 5 правихме от 10 и така сме подготвили индекс и сега пак да трудиме да праваме 5 без някакво оправдание, без някакво мнение. Той е казал, че добре, ние веднага ще почваме и ще вършиме на 10, защото ако е по-малко страници от тома, тогава по-лесно може да се чете. Човек може, когато пътува, може да слага в чанта, може където е, той може малка книга, може да чете, а голямата книга е трудно винаги да бъде с него. Няма значение, той веднага е изпълнил моите думи, така също на втория халиф обширно обяснение на Коран Карим, той е челе и това скровище, той е правиле различни томове. От 10 том той е правиле един комплект и тези хора, които четат, той е правиле за тях един индекс, къде има имената на Аллах Таала на различни теми, е много лесен начин е правено индекс. Различни организации той е бил член. Шоба Тарих-e Ahmadiyyat, Khilafat Library Committee, Mansuba Bandi Committee и Табаракат да спасяват 100 годишнина за Хилафът. Той е бил член, така също той е бил пленник за Асиране Рахимола. Абдул Хай Шах Сахиб, за който той е правил една среща с четвъртия халиф, той е писал, той е казал, че Хазур характер и обичта към Хазур, това помна, че когато Хазур, когато е дал някакви задължения на мен и когато Хазур е казал, че да срещне с мен, тогава аз търперих от вълнение и Хазур е хванал ръка и казал, че няма да притесняваше, внимателно да слушаше и после Хазур е хванал моя ръка и бавно моето това състояние съм излезнал, значи вече не търпера аз. И Хазур казал, той е казал, че Хазур, когато даваше някакво задължение, тогава с цялото любезността той обясняваше. Той казал, че когато за затвор когато са правили срещу него дело за редактори, за директори на различни списания и за него също имаше, срещу него имаше дело. Хазрат Халифатул Масих Салес, третия халиф, когато е разбрале и викнале и в митинг е поканиле и той е писале, че когато ние сме отишли, тогава Хазур е изпратили на своя един син, че кажи на Абдул Хай, че въобще да не притеснява, аз ще моля за него и неговия син Хазрат Халиф, той е писале, сина е писале, че Хазрат Халифатул Масих Салес, когато той е отишале, и той е казал, че виж, Шах Сахиб е отишале, сега ще има дело, той ще трябва да отива от Лахор до Исламабад. Ти кажи на тях, че веднага след тръгване на тях аз съм молил, тогава Аллах Таала е
даде видение и на моя език това имаше думи, че कभी जाया नहीं करता वो अपने नेक बंदों को, че Аллах Таала никога не се губи на своите най-скъпите хора, Аллах не забравя, защото делото беше много сериозно, но веднага това делото беше за него. Значи веднага Хазрат Халифатул Масих Салес да казва, че че Шах Сахеб били пред очите на Аллах Таала за един набожен човек, защото Аллах Таала никога не когато едно още дело имаше, Аллах Таала е дал на него шанс, че той е бил пленник заради Джамате Ахмедия. Това първото дело, което е било, което лъжливо дело е било срещу него. В една брошура имаше на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, едно изречение имаше, че това е било от лъжна, от жените. Мохамед Аршад Сахеб и Сайед Абдул Хай Сахеб срещу тях са правили дело и няколко дни те са били в затвор и няколко месеца се продължавали това делото срещу тях. Шах Сахеб, господин Шах Сахеб е казале, че началото много малко имаше заплата на които са дали живот за ислама и моя тъст е казале на мен, че ти имаш много образование, ти върви към света, ти ще получиш много пари. И Шах Сахеб е казале, аз съм казал на моя тъст, че две обещания съм правил. Едно, че ще вземам вашия дъщеря за моя жена, и второто това, че за цел живот ще служа за религия. Сега кажете кое обещание да разруша. И той е казал, след малко съм казал, че ако първото обещание ще изпълня, тогава второ да ще разруша, тогава как ще стане това? И тогава неговия тъст е слушале това и е мълчиле и повече никога не е говориле за това, защото Шах Сахеб е казале, че слава на Аллах Таала, цел живот без брой Аллах Таала ми е дале, кога имах нужда, Аллах Таала грижили за моите нужди. И това е също, че малко време неговия тъст е притесниле като се едно човешкия нужда, както има, но той е от отговор, той е мълчиле, че как е възможно, че един Ахмеди да развали обещание срещу Аллах Таала. И от Шах Сахеб отговор това личи, че едно обещание към съпруга, едно обещание към Аллах Таала. И това е било, че Аллах Таала, когато той е пазиле своето обещание, Аллах Таала толкова много е дале, че той е писале, че никога нещо не ми липсваше под него, който са работили. Той винаги е бил много внимателен и любезен с своите работници. Те казват, че с Шах Сахеб 15 години един човек е казал, че работил 15 години, че никога не съм гледала, че той да ядосва. Един път е бил много ядосал. Ние без да казваме Шах Сахеб сме дали на един офис книги. Тогава един приятел е казал на Шах Сахеб и Шах Сахеб много е бил ядосан и заради негово той е сърдиле и аз 2 дни не съм влезнал в стаята. След 2 дни той ми е поканиле, усмихнале и пред него имаше бисквити и той ми е дале тези бисквити, черпиле. И един още помощник на него е писале, че Мохамед Икбал Сахеб, той е казале, че 20 години ние служихме на него и той е като синове, като своите деца е бил любезен и много скромен човек е бил. Ако някой помагаше на някой служител, другия не разбираше, че той е помогнале. И така също, ако той е лична работа да върши някой, той винаги е платиле. Така, ако някой негово дете, ако някой негови служници, ако някой дете е омъжиле, той винаги помагаше.
रूहानी खजाइन का Abdul Majid Amar saheb koji to je od komisija, arapska komisija, to je kazala, че от кога сме почнали превод от Рохани Хазайн, винаги имаше връзка с него. Някъде много трудности имаше и ние винаги обръщаме към Шах Сахеб и Шах Сахеб винаги е бил много любезен и внимателно и с цялото внимателно е обяснили и отговори дали и грижили за всичките точки, които са важни към темата. И много любезен начин той обяснявали. Ако някой идея аз давах, тогава с радост той приемаше това идея. До края на живота той е бил същия начин. Мубашир Яз Сахеб е писали, че в джамия спорт за раздаване на наградите, различни важни гости сме поканили. Един път на него сме поканили и принципал Сахеб да представи на Шах Сахеб е казали, че много хора са, които различен начин служат. Някои са такива, които една ръка работят и друга ръка пляскат, значи искат да бъдат известни заради своя работа. И винаги хвалят, че аз това съм вършил или онова съм вършил. Има и такива хора, които с двете ръце пляскат и въобще не работят и повечето възхвалят на себе си. Има и такива хора от хората, които с двете ръце работят и въобще не интересуват, че някой да гледа на тях, че какво вършат или не. Да, днес нашия важен гост е такъв Сайед Абдул Хай Шах Сахеб. И това е 100% истина, че аз също съм гледал това, че с цялото мълчание и с внимание той работеше, когато той е бил разболяле и болен е бил, крака са били много надути. И аз съм попитал дали не чувстваше болка на крака и той казва, когато съм почнал да работя, внимателно въобще не интересувам и забравям болката. Много малко е говориле, но когато говорише, много любезни и приятни и сериозни думи говориле. Мубашир Яз Сахеб е писал, че когато аз съм бил с него и заместник съм бил на него и малко време съм служил и наистина аз съм намерил, че много скромен, много мълчалив човек и много трудолюбив и други много добри качества имаше в него. Когато идваше в офис, веднага той хващаше на работа. В панджаби казва, че сир сут ке кам карна, значи веднага да хващаш на работа сериозен начин. Цялата работа обичаше сам да върши и въобще хората не разбираха, че той въобще не разбираше кога е свършил работа. Негови крака надуваха от работа, но този човек на Аллах винаги не сещаше, че цялото офис всички хора са отишли и той е останал сам. Много близо съм гледал на него. Въобще показ пред хора не беше близо до него. Той е бил скромен и винаги опитваше да служи на джамаата, но въпреки това винаги усмихнат. Аз също съм гледал, че с много внимателно той харчеше на джамаат пари и първо много мислеше и чувства имаше това, че да не се губи една стотинка за джамаат. Много дълго време разболяле, но болестта въобще не пречиле в неговите дела. Още един човек е писал, Мураби Сахеб, че въобще нямаше 1% в него гордостта или надменността. Той е бил като дървиш, той е бил много скромен и живеел скромен живот. Още един Мураби Сахеб е писали, че когато Рухани Хазайн подготвиха книгата на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, тогава съм разбрал, че той колко вярвали на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, на обещания Месия. Това случка е така, че Хенри Мартин Кларк, случка, който има, Хазрат Масих Мауд алейхи салам на всяко място е писали Дъглас, но в Рухани Хазайн 15-тия том Тариакул Кулуб, страница 359, J.R.
и на място е писале Патханкот. И за това той да следи е писале на преса, че това е какво е нещо. Двете са дали една идея, че това е така пишено, но Шах Сахеб е дали своя идея, че толкова много голяма грешка не може да бъде и той нищо не е писале върху това. Но когато Рухани Хазайн том 18, когато са работили, тогава 578 страница, Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале, че Абдул Хамид след година и 5 месец пак е хванат и той е дале своето свидетелство, че за него Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е писале име не първи път, а втори път. Шах Сахеб никога не е бил притеснен и винаги е обичален на своите служници. И в библиотека в Рабва той е писале главен на библиотека, той е писале, че много внимателно е работиле, въпреки че е биле болен, но с цялото внимание той работиле и въобще не личише, че той има болка, той има разболявале от сърцето също и крака винаги са били надути. Той е казале, че различни книги Мохтарам Шах Сахеб, господин Шах Сахеб е изпратиле, че колкото има томове Барахин Ахмедия, всички да съберете. И той е казале, че аз в един кошон съм слагал всичките томове и съм казал, че идвам да проверете. И той е казале, защо ти ще трудиш, аз сам ще идваме, въпреки че той не можеше да ходи заради своето крака. Той е дошеле в библиотека и всичките томове той е провериле и казале, че тези от старите да не се липсва нищо, затова аз сам съм дошъл, че да проверя. Е сипнале на няколко часа и един човек от една комисия е писале, че когато за малко обяснение от Корана, кратко обяснение от Корана, той е писале, че с цялото труд той е грижеле. И друго това е, че в Рухани Хазайн има няколко неща в принт липсват и където имаше липсва или някаква грешка, той с цялата храбростта той е приеле и с цялото труд той е казале, защото въпреки че човешка грешка някъде може да има грешки, но той е много притесниле, че колко красиви книги са те, хубави книги и защо има тези малки книги. Нашия един мраби е писале, че 11 години аз съм гледал на него, постоянно е работиле и с цялото труд и внимателно той работеше. Ние очудвахме, че с това тези години той толкова трудна работа върши. И след това през дена той работи и след това той отива в иджлас. Във всяка една книга Рухани Хазайн една дума, едно доказателство сам лично е челе и провериле. Значи много той имаше скровище за знание и той казваше на своето мобалегин, значи проповедници. Садър Анджаман Ахмедия, аз съм гледал на това време, когато е било много скромно време и заради спестяване тези, които ненужни неща не са вършили. И той казале, че офисе това е било, че там имаше един маркуч и имаше едно като нещо като плат е качено на тавана и едно въже, когато имахме нужда за студен вятър, тогава ние дърпахме въжето и така това плат мърдаше и вятър ние получавахме. Един път той трябваше да отива на Равалпинди и нямаше никой друг човек, който да пътува. Заради изпълнението на халифа вакт той е тръгнал пеша от Равалпинди и пеша е обратно е отишеле и Хазур каквото е казале, той това работа е вършиле.
той също е грижиле за едно момиче, той е омъжиле на това момиче и често той обаждаше на нея и изпращаше подаръци. Много добър начин той е живееле в семейството. Съпруга и деца казват, никога не е карале на нас, винаги уважаваше на децата и с съпругата също. Най-вече в скромен живот всеки един ближиле. Никога не показваше своя проблем или болка, може да е болен, може да има някакъв друг проблем. Толкова е биле търпелив, че негова майка е била в Кашмир, когато разбрале, че тя е починала с цялото търпение. Въобще не е показале, че своя болка не е показале. Биле много гостоприемник в Кашмир, който гости идваха и цялата къща той даваше на гостите и сам отиваше в един тъмно помещение с цялото семейство и цялата къща даваше за гостите и винаги опитваше, че своето обещание да изпълни и до края на живота притесняваше за обещаните. Последните години той пътувале и на чужбина, и защото неговите всички деца са почти на чужбина. На голямия син, който е чермен, главен председател на Community First, и децата казали са, че вече при нас да живее. Той казале, че аз отдал съм живот на ислама не за малко време. Негови крака имаше много голям проблем, но винаги са били надувани на негови крака, но последния път 5 пъти е отишеле в болница и винаги е попитали от лекар, че кога може да отивам в офис. Преди няколко дни от смъртта той е отишеле в офис и в това време неговия болест е увеличиле и са взели на него за изследване. Тогава лекар взели са в болница и тогава пак на болница той казали на служниците, че вие да докарвате документи и проверили всичките документи. Той е разбрал, че вече той ще почине и казали, че моето вече е дошло, моя полет вече е дошло. И винаги факс получаваха от до края, който писмо е писали или факса, той е от свои ръце е писали. Никой не е писали като секретар или някой помощник и винаги писали много красив и винаги лично той сам е писали, въпреки че от много той е ослабнале и ръцете търпериха, но пак също с много време е трудиле и писали писмо с своите ръце. 14 декември след обяд той е казале, че моя мечта има, че аз да в моя офис да почина. И Назарет Шахът, един мурабби сахеб е писале, че Шах Сахеб е казале, че 17 декември Шах Сахеб е гледал един сън, че негова съпруга е дошла и казала е, че още не си купил билет и Шах Сахеб е казале, още не съм купил. И после Шах Сахеб е казале, че да, аз съм купил билет също и бодинг също е станале. Шах Сахеб кой ден е починале. Един човек е отишеле, един приятел е отишеле в болница и лекари са казали, че последния опит ние сме правили и каквото възможно е и накрая неговия син е отишеле и на син е казали, моя полет е дошеле и син не е разбрале, но след това той е починале. Неговия син не е разбрале неговите думи. И това е служител на религия до последни дни, последното време, на края на дените, той винаги е на всеко едно, той е правилен над религия, над всичките други неща. Шах Сахеб имаше много висше образование на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, всичките книги когато е чел и е изпълнили. Не само, че знание има за книгите, той е изпълнил както различни негови неща съм казала
че изпълнение към човечеството и изпълнение към Аллах Таала опитвали. Кога аз съм бил на Назреала, тогава аз съм гледал, че той имаше пълно изпълнение, съвършено изпълнение. И когато Аллах Таала ми е дале, ми е правиле халиф, тогава Шах Сахеб е бил толкова скромен и любезен към мен. Той разбираше, че бед какво означава. Дух на бед той разбираше и цялото съвършено изпълнение към хилафът имаше. Аллах Таала да дава най-добро място на него в рая и Аллах Таала на халифи на хилафът Ахмедия винаги да дава добри помощници, силни помощници в джамаат. След джума намаз аз ще правам намаза джаназа и още няколко джаназе има след него. Първо е Имтияз Бегам Сахеба, Мукаррам Мохтарам Молана Анвар Сахеб мархум покойник. В Африка той е бил мубалик, тя е била 15 декември тя е почина. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. 26 тя е 36 тя е родена и омъжила е с Молви Сахеб 1992 година и тя е била втора жена на Молви Сахеб до сватба, докато той е бил на пенсия. Той е върнал от Африка само от 3 години. Цялото време тя е била в Кения, в Танзания, в Палестин е била и служила е със своя съпруг заедно. Молви Сахеб е писале, той е писале на своите двете съпруги, че как са живели много добър начин и в писале в своя книга и Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф е възхвалиле и тя е била, въпреки че втора жена, тя сега е починала, тя е казала на първата жена како и винаги никога не е използвала, че тя е първата или другата. Двете са обичали много и двете са уважавали на децата на един на друго, че хора са попитали от децата, че коя е истинската майка на вашия. Винаги са грижили за хора нуждите, няколко пъти от своя пенсия са помогнали на хората. Неговия син Мубарак Ахмед Тахер Сахеб, който е секретар на Нусрат Джахан Рабва, той е казал, че тя служеше и имаше тръпка за служване на религия. На всеки един, който е Ахмедия, който не е Ахмедия, на всеки един опитваше да помага. И от Мубарак Ахмед Тахер е от първата жена, тя, който е починала. Молана Мунаввар Сахеб, неговата сестра, една дъщеря Амтур Нур Тахира Сахеб, който е съпруга на Мубаллаг на Мураби Сахеб. Аллах Таала да дава добро място в рая и Аллах Таала нейните добри дела да продължава в нейното семейство. Друго джаназе сестър Зейнаб Насиб Сахеба Калу Сахеб от USA. Тя е 6 декември 83 години е била, починала е. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била Садър Ладжна. Освен това много други неща, постове имаше. Имаше много болка. Тя, въпреки че е била и американка, но много добра жена и е работила и служила е за джамаат. Тя е оставила двама синове. Още едно джаназе Амтур Рахман Сахеба от Келгри. Тя е починала на 61 година от рак е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Много набожна, постоянна в молитвите и Хазрат Масих Мауд алейхиссалам книги тя е обичала много и била е мусия, значи завещание правила. След това има джаназе Сайеда Васима Бегам Сахеба, Хазрат Саид Валиулlah Шах Сахеб от Америка.
सबसे बड़े Hazrat Sayyid Waliullah Shah Sahib e bile buičuto na četvrtija halifu, tja je na njegovo golama daštarija, 84 godine tja je počinala मालिक थी i mašala imaše mnogo dobrih kачества. I na всеко едно хутбе винаги обаждаше на мен и винаги казваше, че моли, че ние и моето семейство да винаги да бъдеме на правия път. И неговия един син е Садар Джамат, Аллах Тала да дава добро място и на нейните добри дела да продължават в нейните деца. Другото джаназе има. ये 6 दिसंबर को इनकी वफात हुई 88 साल की उम्र में Той е починале на 6 декември, 88 години е починале, инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е обичале много на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обичале на хилафът, неговия ника Хазрат Муслим от втория халиф рази Аллах таала анху е правиле и той също е бил свидетел на Хазрат втория халиф е бил свидетел също за него. 27 साल को इनकी वफात हुई Той е от Крачи е бил 27 ноември той е починале 1971 година той е правиле бед. Един единствен Ахмеди е бил в цялото фамилия. Враговете са вързали на него и са много са измъчвали на него. И преди да приеме Ахмедия джамаат, той е бил много голям враг на джамаат Ахмедия, но когато станале Ахмеди, той е напълно е промениле. Винаги е служиле на джамаат, винаги е бил вярен на джамаат и той е бил различни постове имале в джамаата. कुरान करीम नाजरा और बात Без брой тафал, ладжна, насрат, ансар, той е училе Коран с превод и с арабски текст. Той е наизуст знаеле много Коран. Назир Ахмед Сахиб 21 юли е починале. लगाए पढ़ाया जाए हज़रत मलक करीम साहब Те са дали му обаче джаназа гайб да правят. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के बेटे थे Неговия дядо е бил синът на последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Неговия баща на втория халиф време е отишеле, че да служи на втория халиф. Той е бил 17 години, когато той е служил на втория халиф. Той е бил мусина, че завещание правиле, много скромен и е обичале много на хилафът. Фатех Мухаммад хан Сахиб той е 28 ноември е починале. Много добър, много любезен, много набожен. 5 дъщери и 3 синове той след него е оставиле. Бурхан Ахмед Сахиб вакфе зиндagi и той е в джамия учител също. И неговия един син също е бил мрабби. Аллах Таала да дава на тези всички хора добро място в рая. Аллах да дава на техното семейство търпение и на техните добри дела те да продължават. И Аллах Таала да приеме на техното служене на джамаат. Както съм казал, че след намаз ще правим на всички намази джаназа гайб. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.